Цето, ти си за кратък семинар, разкажи твоите впечатления. Не сме те питали преди да дойдеш, сега накрая преди да си тръгнеш. Да, не ми взехте интервю преди да дойде, обаче изходящо интервю има. Аз дойдох на този семинар по покана на жена ми, която по същото време имаше един семинар в София и нямаше как да дойде и на двата семинара. Така че по нейна молба дойдох да видя какво се случва тук в село Радоил на този семинар. Реално един ден изкарах, защото мога да смело да твърда, че все едно съм тук от 5-6 дена. Аз по принцип имам доста болешки, доста неща, които трябва да лекувам и бъбрици, и висококръвно, и един куп други неща. Това, което и колегите казаха, че наистина всеки опитва различни методи. Сега не знам още със сигурност за един ден какъв ще бъде ефекта върху всички тези проблеми, които имам. Но със сигурност така първия поглед върху нещата е, че се чувствам доста по-добре, отколкото преди един ден. От мен естествено зависи и нататък нещата да се продължат, за да може след 2-3 месеца или да кажем половин година да видим дали всичко това помага, така както изглежда от първия ден, който изкарахме заедно. Така че за мен беше много полезно. Надявам се месец ноември да организираме нов такъв семинар, така че да се присъединя, да изкараме 5-6 дена заедно, вече за да видим реалния ефект още веднъж от всичко това. Благодаря ти, приятели, разказвай. Благодаря ви. Мерси.